И така, след краткото прекъсване, продължаваме с една интересна тема днешното ни предаване, а именно какъв е ефектът от социалната изолация върху семейните отношения, как влияе тя върху тях, сполучава ли партньорите в тази тежка ситуация, свързана с коронавируса, или пък напротив нагнетява напрежение между партньорите в семейството. Отговорите на тези, както и на други въпроси, ще потърсим сега от Михаела Джоргова, която е председател на Асоциация Общество и ценности. Здравейте! Първо ни кажете направо към въпроса, как влияе изолацията на семейните отношения, на семейната среда? Сплотява ли партньорите тази изолация или напротив нагнетява някакво напрежение между тях? Здравейте! Определено голямо предизвикателство се оказва тази ситуация за много семейства. Поради простата причина, че всички ние минаваме през период, в който досега не сме срещали. Преживяваме по различен начин, с различни така емоции това, което се случва. И това съответно влияе и върху, и се отразява върху нашите партньори и взаимоотношения. Мога да кажа, че така да се каже, динамиките са различни. Такива ситуации на криза предизвикват и най-доброто в нас, но и по някой път и най-лошото виждаме в определени реакции. Така че трябва да бъдем търпеливи, да можем да разберем, че това, нали, няма да е все така. Ограниченията също, които ни се налагат, са един от факторите за това. Икономически предпоставки, разбира се, загуба на работа и така могат да нагнетят допълнително напрежението. Много хора в къщи заедно с децата и много неща променя. Но това е един шанс, в един смисъл да заработим заедно като екип, да се сплотим и да излезем по-силни от тази криза. Всички семейства са се сблъсквали с необходимост от някаква адаптация по време на различни кризи в семейството. Как могат семействата да се адаптират към тази промяна сега? Как могат да се адаптират? Много е важно да се комуникира, да се разпределят задълженията, да може да се отделя време с всяко едно от децата, да се отделя време с партньора, да се говори открито, да изразяваме съпричастност и подкрепа. Но много е важно да не забравяме самите ние, че за да са добре близките ни, трябва да сме добре и ние, да отделим време, в което да се погрижим и за себе си лично. Така че това помага. Също така е много важно да не отделяме толкова много време върху новини, да ограничиме натоварваща информация, стресираща информация, нали? Минимално така време да се отделя за това, защото това също така може много стрес да донесе. Структуриране на отговорности, на ежедневието, плануване на активности, на физически активности и заедно време, едни с други. Разпределяне, както казах, на отговорностите помага за това. Също така неща, които сме отлагали или пък дълго време занемарявали, може би е добро време, в което сега да ги направим. Това така създава усещане на възвръщане на контрола, сигурността, на нещо, което сме постигнали по време на този период и начин, по който можем също да се почувстваме по-добре. И понеже всеки един от нас е различен темперамент, по някакъв път интровертите по един начин имат определени нужди, екстровертите имат нужда от повече свързване, от повече взаимоотношения с хората. Това също не при всички хора е по различен начин, но като цяло емпатията, подкрепата, изразяването на грижа и съпричастност едни към други през това, което преминаваме, търпение дори в някои случаи на нашите реакции, емоции, споделяне е много важно. И самите ние, разбира се, да може да споделим, да може да процесираме това, което ни се случва, и така да не се оставаме да се изолираме въпреки изолацията. Въпреки че мерките бяха поразхлабени, в момента могат родителите и децата да посещават парковете, но децата все пак по-трудно приемат тази изолация, по-трудно разбират
обстоятелствата, защо въобще се налага такова нещо. Как родителите могат да подпомогнат този процес да стане по-лесен? Мога да кажа това, че тревожността при децата не е правило. Те са тревожни, ако родителите се безпокоят или възприемат ситуацията като тревожна. При по-малките деца до 10 годишна възраст тези емоции са нетрайни, бързо преминават. И в един смисъл, че децата отразяват модела на родителските взаимоотношения и личното време с детето е много важно. С всяко едно от децата по-отделно, похвалите за добро поведение, последователно различни дейности, които да се повтарят в ежедневието. Това може да подобри, нали, тяхното емоционално състояние, въобще да съдейства за по-добро поведение. Също така даване на различни отговорности на тинейджерите, на по-големите, помощ в това и насърчаване те да взаимодействат със своите връзници, да се свържат. Също е фактор и може да помогне много в този процес. Времето заедно като семейство, забавни дейности, които може да вършим и в същото време да имаме и това пространство и разбиране едни спрямо други на нуждите, на емоциите, през които всеки един преминава от семейството. Това определено помага. Но комуникацията е важно да е градивна, да не е с обвинение, да не е с нападение, а да може да изразяваме по един градивен начин нашите очаквания, да ги изясняваме и заедно да преминем през този период. В този период на изолация това ли е най-важното? Да има разнообразие в дейностите, тъй като вероятно на рутината, предполагам, вие ще кажете, би довела до възникване на някакво напрежение в тази изолация. Да, важно е да намерим това, което ни разтоварва, това, което ни зарежда, понеже при всеки един от нас това може да е нещо различно и да имаме това време самите ние за почивка, за възстановяване и да има разнообразие също така, да има също и физическа активност, движение, както казах, понеже всеки един от нас малко или много определено не е свикнал по този начин, това много неща промени. Сега с разхлабване на мерките, разбира се, активностите, които може да, нали, да си позволим са много повече от гледна точка, нали, парк, планина. Така че хубаво да ги използваме, да излизаме на открито, да имаме тези така, повече разходки, повече време навън. Това определено ще помогне. След негативите, нека да поговорим малко за позитивните неща. В условията на изолация видяхме няколко двойки, със сигурност има и повече, не само тези, които сме видели по различните телевизии, които се врекоха във вярност, включиха брак. Какви са ползите пък от социалната изолация за отношенията между партньорите? Ползите са, че забавянето на темпото, така да се каже, ни дава повече време едни с други, повече време да се свържеме. Да, усилва някои проблеми, ако те са съществували преди това, неспособност за решаване на конфликти, нали, се изваждат на светло, но пък е прекрасна възможност да работим върху тях, да придобием някои умения, да ги засилим, като това да можем да се изслушваме, да сме по-търпеливи едни към други. И много родители така споделят за това, че имат повече също време с децата, да видят те къде са, да им обърнат внимание, повече време като семейство, да бъдат сплотени, да правят неща заедно. Така че има редица ползи и виждаме дори в някои страни, че има и някои градове като Ухан, три пъти по-голям така, скок в желаещите да сключат брак, което показва, че в такива ситуации оценяваме важните неща, даваме си сметка за ценните неща в живота, за хората около нас и че не всичко опира само до това да оцелем в смисъл такъв да имаме по-добра почивка, по-добри доходи и така нататък. Взаимоотношенията, нали, с близките ни са важни и повече се замисляме за това с
с кой може да се чуем, по какъв начин можем да помогнем. Виждаме много прекрасни благотворителни инициативи, хора, които се включиха в тях. Така че това са насърчаващи, наистина насърчаващи новини. Някои чуждестранни медии пък предвиждат в края на изолацията скок на бракоразводните дела. Вие какво мислите? От една страна, виждам, че в дадени страни наистина има увеличаване, като Турция, един от градовете в Китай също така, има рязък скок. От една страна, те го дават на това, че за дълго време не са работили съдилищата и не са приемали такъв тип дела. Но от друга страна е фактор и, че там, където нещата не са вървяли и се изострят, вече това, така да се каже, твърде дългото време заедно, изостряне на конфликти, не могат да се споразумеят за определени решения заедно да вземат. Това нагнетява напрежението и всъщност от тук идва и по-голямия брой разводи в тези страни, от това, което те споделят. Но интересно е също да се види, че в 100 годишен така изследване назад, в кризи, в които страни са преминавали през сериозни рецесии, икономически кризи, депресии, както в Щатите, след тях всъщност няма, напротив, разводите са много по-малко, понеже хората всъщност виждат, че не е основен фактор икономическите условия, а по-скоро цената на един такъв развод, последствията от един такъв развод и семействата всъщност се мобилизират заедно да преодолеят трудностите, да останат заедно, да се преборят и това е насърчаващо. И те казват, ако сте заедно, шансът да останете заедно е голям. От друга страна, при съжителства, където нещата не вървят и са в режим на оцеляване, казват, че пък такъв тип кризи и ситуации дават така тласък в това неща да излезат още по-наболели неща, да предизвикат една такава раздяла. Но е важно да можем да видим ползите, позитивните неща и това да имаме това по-дълго време заедно и да работим в посока преодоляване на тези конфликти, преодоляване на тези проблеми и наистина да бъдем подкрепа дни за други. И в заключение, вие какво мислите за наложените мерки, както и за тяхното разхлабване? Знаем, че част от мерките поетапно вече се разхлабват. И ако искате, ако желаете, да отправите някакъв призив също. Относно мерките, мисля, че бяха обосновани навременни с оглед на това, не защото знаехме какво ще ни се случи, а по-скоро защото не знаехме как ще се развие вируса. И винаги тенденцията е да се обрисува най-тежката ситуация, която за щастие не се е случи. България е една от страните, които виждаме, че е така най-леко преминава през тази пандемия. Същевременно, сега, когато знаем много повече за този вирус, е време да се разхлабят мерките и да има наистина да се създадат условия, особено когато се очаква производството да бъде насочено в Европа и голяма част от него всъщност да се очаква това преструктуриране, управляващите да, моят апел е наистина да вземат мерки за това да се осигурят по-добри условия, за да може нови инвестиции, чужди инвестиции да бъдат привлечени в България и да използваме, за така да се каже, позитивите от тази ситуация и чисто икономически да имаме да извлечем едни много, много по-добри ползи за това, когато привлечем инвестиции, привлечем производства в страната ни и, разбира се, да се съдейства с облекчаване на регулациите за бизнеса и за това да може да се вдигнат на крака цели сектори от икономиката, които бяха много сериозно засегнати. Така че сега е време да мислим в посока разхлабване на тези мерки и максимално по-скоро връщане към нормален ритъм на живот. Благодаря ви много за този разговор. Това беше Михаела Джоргова от Асоциация Общество и ценности на тема Ефектът от социалната изолация върху семейните отношения. С това се разделяме, уважаеми зрители. Приятен ден!